Здравейте на всички хора, аз съм Криси и днес ще направя анбоксинг на купчето Мою MF3RS3M. Разбира се, няма как да пропусна да благодаря на магазин Без паника, които ми предоставиха това уникално купче. Ако искате и вие да си купите същото, линк за магазина ще има по-долу в описанието, откъдето ще можете да разгледате всичко, което се продава, тъй като освен това купче там има много различни видове. Ако разгледате канала ми, имам доста интересни ревюта и анбоксинги на интересни купчета, които също можете да намерите в магазин Без паника. Освен купчета там можете да намерите и разни джаджи и много интересни неща. Така че горещо ви съветвам да отворите първият линк долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане и да продължаваме към анбоксинга. За това купче ме питаха страшно много от вас и тъй като това е едно от най-евтините магнитни купчета, реших, че вече е време да го разопаковаме и да му направим ревю. Ревюто ще е някое друго видео, защото първо ще ми трябва малко време да го разгледам и да съм сигурна какво ми харесва и какво не ми харесва, за да мога да ви го покажа. Но днес ще го разопаковаме. И така, преди да го отворим, бих казала, че много ми харесва кутията, както можете да видите надписите и самото нарисувано купче тук на светлина някак си става с по-ярък цвят. Не съм сигурна колко добре се вижда на камерата, но на живо е много красиво, което е доста добре, че са отделили време да направят кутията толкова добре. И преди да го отворим, също можете да паузирате видеото и да прочетете от стикера на Без паника какво пише за купчето. Аз вече съм го прочела, така че направо ще преминаваме към разопаковането. Това купче, доколкото знам, е продължението на миналата версия, която беше MF3RS2M, и понеже тя доби доста голяма популярност, много от известните кюбъри решиха да ползват миналото купче и сега това би трябвало да е един вид подобрена версия, но нека да видим какво ще ми хареса и какво няма да ми хареса. Така, ето го купчето, пристига с поставка, на която пише Мою, което е много добре, че е включено в кутията. След малко ще ви покажа поставката, че в момента не може да се види добре. Тук имаме, какво ще имаме? Тези инструменти, доколкото знам, са за настройване, когато искате да видите точно колко да ви е затегнато купчето, доколкото си спомням. И разбира се, отверка. Така, тук отдолу имаме опътване, което винаги има. Тук можете да видите някои важни алгоритми, предполагам. И какво ще имаме тук? Тук имаме карти и имаме резервни магнити за купчето, което също е доста добре, че е включено в комплекта. Сега обаче нека да преминем към купчето и да видим как се върти. Много обичам, когато купчетата са в такива целофанчета, защото това предпазва от напрашаване и намърсяване, което е много добре. Сега нека да го отворим. И така, ето го купчето, доколкото прочетох от етикетът Без паника, купчето не е фабрично смазано, така че очаквам да бъде доста сухо, но нека да видим. Да, определено, даже може да се чуе, предполагам. Е доста сухо и трябва да бъде смазано, но това не е от значение, ще го смажа, но нека да видим как се върти. Определено усещането при въртене много ми напомня на това купче. Това е Мою Weilong GTS2M и въртенето, когато извадих това купче от кутията, много ми напомня на това. Не знам поради това причина, може би защото и двете са с горе-долу слаби магнити, тъй като не знам дали може да видите, магнитите не са от най-силните, но купчето е много стабилно въпреки всичко, защото макар и да не са силни магнитите, купчето се контролира много лесно, поне за момента. За разлика от, например, това е GTS3M, тук магнитите са доста по-силни, но понякога се случва да имам проблеми с контролирането. Вече не, защото го настроих доста добре, но това купче е изключително стабилно, което е много. Сега нека да проверим и сечението на ъглите. Направо от кутията сече много добре ъгли. Не съм пробвала за жалост миналата версия MF3RS2M за жалост, защото много ми се искаше да мога да ги сравня, но не съм
тествала другото купче, но това определено много ми харесва. И по принцип, както казах още в началото, това е едно от най-евтините магнитни купчета, които можете да намерите на пазара в момента. И въпреки всичко, по нищо не отстъпва дори на по-скъпите купчета. Това е в момента любимото ми купче GTS 3M и по нищо това не му отстъпва. В смисъл, сигурна съм, че ако го настроя, ще стане добре поне колкото това. Въобще не ми запира, не ми прави никакви проблеми. Доста силно обаче му се чува звука при въртене, което сигурно също има отношение за това, че не е смазано, но разбира се, когато го смажа, предполагам, че ще стане по-тихо. Иначе е доста... Как се наричаше въртенето? Тези от вас, които имат това купче, може би могат да потвърдят колко гладко се върти и всъщност колко въобще не ми запира. Цветовете, не знам дали само на мен ми се струва, но, например, от това стикерлес купче на Мойо, ми се струва, че тези цветове са малко по-тъмни. Не знам на вас как ви се струва. Но това също ще го говорим в ревюто. Ще я разгледам по-добре купчето. Не, може би някои цветове са еднакви, например, червеното е по-тъмно определено, както и синьото. Но добре, това не е толкова голямо значение. Наистина съм много впечатлена от това купче, защото се контролира много лесно, върти се много бързо и не запира никъде. Сечението на глите е добро, колкото трябва да бъде и е перфектно. Единствено си мисля, че е доста отпуснато. Може би трябва малко да се затегне, но предполагам, че ако се затегне, може да не сече гли толкова добре. Но все пак ще го затегна леко и ще видя дали ми харесва повече или не. Мисля да го затегна, защото може би ще има проблем с корнер твиста. Не съм много сигурна. За сега не съм го редила, за да знам дали ще има такъв проблем или не. Но за това следете канала ми, за да видите ревюто на това купче, където ще поговорим за абсолютно всичко, тъй като ще му направя доста нареждания. Ще го настроя и ще видя какво мога да кажа за него, какво ми харесва и какво не ми харесва. И освен, че купчето е толкова добро направо от кутията, е много хубаво за това, че имате страшно много неща, които пристигат в комплекта, както ги показахме в началото. Имате допълнителни магнити, тази прекрасна поставка, на която пише Мойо, която е много хубава, тъй като можете да си го държите на някое красиво място. Имате тази отверка, с която можете да го затягате, да го отпускате. И също имате тези инструменти, които също са много полезни. Аз съм ги ползвала, мисля, че един път и всъщност вършат доста полезна и добра работа. И преди да приключим с този анбоксинг, мисля да му направя едно нареждане, за да видим колко добре ще се справя. Ще използвам разбъркване от CS Timer. Нека да го разбъркаме. И така, купчето е разбъркано, сега ще го огледам и ще започна да го редя. Предварително се извинявам, ако излизам от кадър докато редя. Така, добре. 3, 2, 1, старт! Така, 14 секунди и 46 стотни. Това е едно, може би, добро, нормално време за мен. И всъщност, това купче току-що е изведено от кутията и поне до сега не съм била толкова бърза с чисто ново купче. Това купче много ми пасва на начина, по който въртя. Може би, защото преди любимото ми купче беше това, което е GTS 2M, което ви казах в началото, че много ми прилича по въртене на това. Така че може и това да е една от причините. Но ще видим, когато го настроя, дали няма да ми стане даже любимото купче, но за това ще говорим в ревюто, така че не забравяйте да се абонирате за този канал, за да не изпуснете ревюто на това купче. Това ще бъде всичко за днешното видео, силно се надявам да ви е харесало. Ако е било така, моля не забравяйте да го харесате, да го коментирате и разбира се не забравяйте да се абонирате за канала ми, защото пресият още много яки видеа. Благодаря ви много за гледането, хора, аз бях Криси и ще се видим следващия път.